Казах в Вроцлав и в момента имам 4 дни да обиколя всички забележителности до най-голема африкариум в Европа и да намеря всички легендари гноми по улиците. И приключваме на 200 метра над земята. Айде, взимай с мен! Значи първи впечатления, много е студено. Ама много е студено. Не знам София колко градуса беше, ама тук сигурно минус 10, не знам. Много е студено, бат. Не знам тия хора къде живеят тук. Зад мен има някакъв дворец. Сега ще покажа отпред какво става. Отпред има още някакви замъци. И сега отивам на центъра да попълвам по един бирцок или едно кафенце, ще видим. Значи фризьора ми каза, Васи, сега ще го сложим в инстаграма, е за една бирария, има над 100 вида бири. Ще опитам за 4 дена да тествам всичките. Сега няма да тествам всичките, защото ще ставам бати пияницата. Въпреки че тия Полша пият много бира, ама чак се разревах от студ. Бал майката. И да, включваме се. Значи сега влязах в магазина и сега ще покажа първия гном, който намираме. Ето така изглеждат. Буквално са разположени в целия град на случайни места. Реално Вроцлав, май по-голям град от София. Още има повече трафик, ама няма чак толкова много голям трафик. Сега отивам към центъра, даже не знам къде съм в момента. И ще се оглеждаме за гномчета. Ето нямаме още 100 метра. И тук има още едно гномче. Сега ще го покажа. Гледайте. Това е някакво боядисва. Значи в момента излизам на един от най-големите площади в Европа. Това ми каза ChatGPT. Вижда се какво стана въпрос. Не виждам никаква разлика. Мисля, не е чак толкова голям, ма имам доста някакви шарени сгради. Може да се види. Иначе... май не е кой знае какво. Или може би съм дошъл в февруари месец, къде никой не идва февруари по Полша. Сега ще разгледаме насам на там. И що ми става много взел на ръцете, взел си ръкавици, ама не съм си ги сложил още. Сигурно след малко ще си ги сложа или ще отида някъде пия кафе. Между другото си купих кола от този магазин Зопка, без захар с кофеин. Ако не ми стигне, ще си взема някакво кафенце. Добре, гледайте, отивам до магазина да си взема дъвки и гледайте колко гномчета има пред някаква катедрала. Почваме от този. Някакъв математик. Чете. Буквално са насекъде, не знам защо. Буквално. Тук е батистуда. Добре, ще взех ръкавици, защото не се издържа. Микрофоните ми паднаха. О, майко! Батистуда е, човек. Приятели, ако идете в Полша зимно време, си носете по-дебели дрехи. Даже ми почервенеха ръцете от студ. В момента хората ме гледат доста странно, защото аз съм единствения с камера. Обаче мен не ме интересува, в смисъл запазвам се като спомен. Zero кофеин. Така да е, Coca-Cola Zero с кофеин, не Zero кофеин. Много е стори, духа един гаден вятър. Ами това е дерби кола с кафе. Струваше 4 полски, не знам си какво, демек около 1,50 €, 2 евро, някъде там. Не... Това приказва, бът. Значи, в момента е 11:30 и аз от 4 часа трябва да се настана в хостела. От 4 часа трябва да седна някъде. Ще обиколя още малко центъра. Ще видя какво си отбелезал на телефона. Ако не,
няма какво да гледам днеска. В смисъл, ако няма какво да гледам сега, отивам някъде на топло да ям нещо, че съм гладен, не съм закусвал. И да, айде. Колкото е студено, между другото, е доста оживено. В смисъл, аз лично не бих излезал този студ, само съм дошъл тук да разглеждам. Така че на мен ми е позволено, ама хората къде живеят тук не знам. Много е студено. И буквално до всяко едно такова магазинче до вратата има гномчета. Сега не мога да ви снимам всички гномчета, ама има много гномчета. Сега ще отида ето тук. Тая голямата сграда имаше... Съм си отбелязал. Само трябва да погледна какво беше, защото съм забрал. Значи това е една църква, която може да стигне догоре. Там до кулата. Обаче в момента не работи. И да, в момента само отвънка мога да покажа. Изглежда много красиво. Гледайте тия хора, които искат да крадат магнити, са ги вързали с свински опашки. Въпреки че то не е вързан, например. Мисля, мога да си го взема, ама айде, няма да се правим. И тия магнити много лесно ще се вземат. Те и тия картички. Не, това са някакви други. Оня магнит не е вързан, все едно. Може да се направим нощ типа на кокошки и си го вземем, а? Айде, нема. В Америка са се заявал така, ама тук айде нема. Значи, малко да ви разкажа този площад. Този площад е основан през 13 век и това е втора по големина площад в Полша, след този в Краков. Тук се намира едно кметство, което е доста красиво. Сигурно по-късно или утре ще отида до него. Строял се между другото продължение на 250 години. Това е втора по големина площад. Има доста магазинчета, обаче заради студия още не работят. И не знам къде ще седам да ям, като повечето неща не работят. Ама ще намерим нещо. Знаете колко са фенове на гномите, че чак има човек облечен в костюм на гном. Забравя града къде са. В този град са доста по малки островчета. Сега ви покажа една карта да видите за какво говоря. Ето там, където Сочи в момента се намираме ние. Ще ходя ето на тези острови, ето там. Иначе да, всичкото е на малки островчета. Значи сега съм в KFC. Ще ви покажа, даже и тук има гномчета му от KFC. И тук какво се крие едно гномче с кофа. Това бургера с картофи и някаква питка. Виж картофите колко са мазнички. Много са мазни. Сега ще наям. Ще си поза сигурно час време-два. Тук в KFC-то. Или... не знам, първо ще се наям, че съм много гладен. И после ще го мисля, защото навънка направо не се издържа от студ. Даже камерата ми заби по едно време. Само вижте, тук правят френски такива фретели, не знам какво са. И по тях, разбира се, едно гномче. Тя там свика огромна църква. Много голямо. На камерата не се вижда, много голямо. Покрива огромен. Тук поне архитектурата е много по-различна от тази, която сме свикнали по Балканите. Буквално има всеки сгради, вие може да видите по клипа. И тази сграда отзад. В смисъл, всяка една сграда е различна. Това е много яко тук в Полша. Значи не знам, дали в интернет и ще питам някой по улицата каква идея да има тия гномчета, защото са буквално навсякъде. В смисъл, сега съм пред някакъв театър, пред този театър и буквално отпред има фонтан с гномчета.
Окей, пресичаме. Ма да, тук много лесно може да се загубиш. В смисъл всичко ми е еднакво. Смисъл има различни сгради, ама не е като в София да кажем. Ходиш и изведнъж си в друг квартал, други постройки. Тук всичко ми е някакво еднакво. Значи сега отивам към един много хубав мост, който е между две кули. Той е по средата и мога сега да се кача горе. Ще видя колко пари струва. Отиваме горе и се вижда отгоре самия град. Айде. Значи за въпроса за гномчетата почват, защото питах ChatGPT, тук питах някакви възрастни хора, те не знаеха английски. Почва от 80-те години и това е символ от комунизма още, нали, като е малко комунизъм в Полша, така на тих протест. И след като падна комунизма, гномчетата идват като форма на свобода и започва да се строят или да се слагат по-скоро тия малки фигурки, които ви показвах. И така почват из цяла Полша и ChatGPT ми каза, че в момента има над 600 гномчета, въпреки че в интернет четох, че са над 800, а мога да ми излъга този ChatGPT, не се знае. Това е много готина идея, в смисъл кефи ме, не знам, някакво по-странно. Значи там където отивам, ето там горе на тази кола, даже и там е един човек в момента. Снимах ви, защото в принцип не мога да се снима в църквата и сега отивам горе до мостчето на 16-ти етаж. Трябва да хода пеша. Това са 250 стълби. Какво става? Ще ме взимат ли, бе? Господи! Стига! Това не е църква, какво става? И сега демонски работи. Много я се изморих. Баго. Абе, църква, ама са метроклиматици тук. Добре, това е малко зловещо, не знам. Гледайте нагоре. Майко! Това е първият ми ден. Билета между другото беше 18. Полски... Нямам какво. Това май е към 6-7 евро. Нещо такова. Много е тегаво, като имаш гърба раница. И то бая тежко, защото ми пълен багажа вътре. Но не стигнахме, бе. То не стигнахме, бе. Та-да! Това е много известно в интернет. Има доста снимки, точно на тия двете. И аз буквално бях там доле и сега съм тук горе. Много е красиво. Мога да видите всички сгради колко са различни една от друга. Няма нито една еднаква. Там утре ще ходя на ония двете. Значи това, което съм върху него в момента е моста на покаянията. Той е между двете кули на църквата Света Мария Магдалена в Вроцлав. И един от най-нестандартните мостове в града, въпреки че в този град има над 100 моста. И според легендата мостът е свързан с млади жени, които прекарвали времето си в суета и танци и вместо да се омъжат, не са водили правилен живот и като наказание са били принудени да чистят този мост. И затова се казва моста на покаянията. Това ChatGPT ми го казва, понеже местните, които питам, не знаят никакъв английски. Даже този, който ми продаде билета, не можа да им обясни нищо. И така, приятели, слязах от църквата Света Мария, или Дева Мария беше, забравих. В момента имам още 2 часа до настаняването в хостела. Даже съм в хостела, ако не съм казал, доста ефтино излезе. Около 10 евро на нощувка, нали?
Това е хостел, не е хотел или Airbnb. Ще бъде с още 6 човека стая. Но вече съм го правил това в Сърбия, така че не е нещо вау. И до тия 2 часа пак огладнях и отивам сега в един традиционен ресторант, в който ако има, ще ям супа в питка. Това е доста традиционно. И да, между другото е този магазин Запка. Се чудех нали, защо е толкова известен, а то буквално е като 7-Eleven в Америка, обаче това е европейския вариант. Буквално има, то не се вижда, има абсолютно всички видове снаксове, има студен чай с горски плод на фюсти, има и бързи храни като 7-Eleven, сандвичи, бургери и не е много скъпо, в смисъл народните ни са. Значи дойдох това ресторанче, изглежда много добро. Ще ям мисля тази triple soup in bread да пробвам или тази долната с яйце и кренвирш или наденица. Май наденица е това. Значи ресторанчето много добре изглежда. Някакво винтидж. Значи дойде бирата, това ще я пробваме. Има вкус на Ариана от България. Учи казах някаква традиционна, ама някаква ми е най-съща. Значи само дойде яденето. Това е биричката. Малко съм отрязан, но какво да направя. Е така изглежда в пичица. С варено яйце с наденица. Малко като буламач изглежда. Първо ревю. Ще да пробвам яйцето. Значи давам му 7 от 10 или 8 от 10. В смисъл, изглежда отвратително. Изглежда много гадно. Ма добро. В смисъл, има вкус на баба ти къде правила каша едно време във фурната на село. Не такова има. Или от детската градина някаква кашичка. А на бирата 5 от 10. От България съм пил същата. Значи на това ресторанче му давам 8 от 10. Всичко много добро. Право топ са. Сега е 3:20. Аз се право тръгвам на там, защото ми е 20 минути пеша. Или 15 минути Ох, та бира как ригвам. Или 15 минути автобус, ама няма смисъл чакам този автобус. Това тръгваме пеша. Тъмън ще разгледам още малко преди да се стъмни. Хостела ми е на 15 минути горе-долу от центъра. В момента в някакъв много забутен квартал. Това добре, 15 минути ми е от центъра. Мисля, че отстрани има такива европейските 7-Eleven, което е добре, не е далече магазина. И да, сега ще се оправя, сега ще видя как ще ме настанат, с кой ще съм оставя, защото 6 човека, така да 5 човека и аз 6. Верно няма никой. Това се надявам, никой да не дойде в час в едно време. Това ми е хостел. Първо виждане доста добре изглежда. Hello! I have a reservation. Всичко там бързо. Вижте какъв модерен хостел. Отваря се с телефона.
Оп. Значи, приятели, сега ще направя рум тур на стаята, в която съм. Това е хостел, не е хотел. И си в стая с 6 човека. Почваме. Това е външната врата. Тук влизаш, имаш и закачалчици. Между другото се отваря с телефон, вие видяхте. Тук имаме лична баня, която в Сърбия не беше лична, а беше обща с всички 20 човека. Това съм аз. Така. Кърпи няма, обаче аз си нося кърпа. Ама чехли забравих си взема, косата ми е отвратителна. Като носех шапка и влизаме в главната стая. Тук, както виждате, има точно 6 места. 6 легла, двоетажни. Аз съм тук отгоре. Жената ми каза, че не се слага с завивка, с чаршаф. Чаршавите са в чекмеджето. Е, това е моето. Аз съм на този етаж. Той не беше прав с чекмеджетата, обаче имаше на друго ревю, което каза, че на втория етаж няма контакт и е правилно. Значи на втория етаж няма никакъв контакт, има само на първия и то е един цял разклонител. То не се вижда. Да, един цял разклонител. Тук си има някакво местенце за масичка, тук столчета, това са ми нещата, тази ще си го оправя. И това ми е гледката, не е кой знае какво. Дали прозорът е отворен. Но за 10 евро на вечера в Полша мисля, че е доста хубаво, в смисъл сами може да видите колко е широко. Нали, в момента няма никой, буквално има само един човек. Ама не ми харесва, сега не кой знае какво, ама за 5 дена ме устройва и сам човек съм, не съм на Airbnb. Това е евтина почивка, не е претенциозна, не е луксозна, не е пиница от Монако, нали. От милионер, нали? Значи хора, здравейте, спах. Прибрах се в хостела и директно легнах да спа, защото много изпеше. Спал съм 3 часа, мисля, че сега 8 часа тяхно време, България е 9. И идвам в Запка да си взема нещо за ядене. И май ще разхода малко по център да видя на тъмно как е. Хайде! Само рядко цигари има. Има зелено Малборо. Някакви такива. Да има на Бистър Бист. Аз си взема кебаб. То дюнер струваше буквално 3 евро. 14 полски нещо си. Сега ще го тестваме. На 3 евро става. Колко да ми завържа глада. Сега отивам към центъра. Да разгледам как е вечер. Какво свети, какво не свети. И ви държат течение. Значи в момента съм пак на площада. Изглежда доста готино. С тия светлини. Сега изглежда малко крипи. Ама готино, пълна с народ. Сега ще разходя надолу по една улица и отивам да седна една бирария. Да пробвам малко различни бири. Предават се едно сказ с 4-5 различни бири, да питаш от всичко. Да седна, например, 500 мл са по 200 мл. Значи влизам в бирарията. Мога да видите какво става, тук някаква пияница има. Тук надолу по тия стълби. Доста е фенси. Значи ще взема този сет 4 бири, 125 мл и мисля да са с мед, с череша. Тази сме напробвам, черна, с карамел, има и с банан. Мисля и с банан да пробвам. Иначе тук е пълно с народ. И отзад са казаните с бира сигурно. Доста готино местенце. Значи в момента си взех 4 различни бири. Едната е с банан, череша,
Какво беше другото? Карамел и... Трето, не знам какво беше четвърто, защото менюто е на полски и сега ще ги опитаме. Значи почваме с първата. Тази е с череша. Дава ми 4 от 10. А това цялото струваше 30 техна валута. Това е горе-долу 15 евро. За 4 бири по 125 мл чашката. Следващата. Това с банан. 2 от 10, отвратително. Следващата. Аз мед май не ми хареса, 2 от 10. А добре, че си взех 4 различни, защото мога да взема една 500 мл, която е 30, което е 20, което е горе-долу 7 евро. А сега пробвах за 15 евро 4 различни бири. И последната с карамел. Много гадна. Като цяло 4-те бири им давам обща оценка 4 от 10. Значи самата бираря вътре доста... аз се напих. Самата бираря вътре доста готина. Обаче конкретните бири, къде спих, въобще не ме изкефи. Бяха някакви много странни. Може би ако си бях взел тъмните, щеха да почне да ме изкефат. Сега мисля се прибирам, ще разходя още малко. Това беше бирайрата, сприц. Беше горе, двама пияници ме гледат. Поет съм на площада от днес по-рано. Ще се разходим малко, ще въртна да видим какво става и се прибираме. Че утре ни чака път